Бек, какво ще ти бъде? Давай Крис. Къде се стрелях с него, не беше? На ръце на главата, бе. Имаш 101. Ники, дай. Искам едно. Дадох Аз на нямам вас. фамаса, той е трети. Не бе, аз ще си купа фамаса. Как се надъха да снимаш? Еми така и така игра. Имаше един господин Арчи Балт Георгиев се казва, той ме надъха да стрима. Остани. Той играеше League of Legends. Остани на пътя. То смок какво ли? Хикса май влизат. Хелпни. Помагай на нашия. Не пушва в това на 8. Адаш върни, Адаш. Това правя. То на 8, да, 8 кръв точно. Минус 40 и 1 на 8 има. Имаме ли влезнане? Да. Виж го, е! Бе, как е ли че ти се бе, човече? Нищо. Двама хитнати много. Трима. На голяма съм. Разбрах. Краш метни в пит граната, бе. Пази. Няма. Айде, Браво, окей. Чакай ме. Един е минус 40. Май Хикс един! Икса, Каме да. си. Браво, бе. Чакай ме, Дефен няма. удар. Нямате много време. Да. Гледай му. Реген. Горе. Къде? Горе, Грегор! Никой да фюза, бе? Браво, Адаш. Наша е. Ууу, god damn! Браво.